Здравейте, започваме с BTC. Няма особена промяна на по-голям таймфрейм, тъй като в последната седмица цената мръдна има 3% и общо взето се остава и в по-големия рейндж, и в ето този, който е, и в по-маничкия, който е в долната част на този канал. Това е на такъв по-голям таймфрейм съпорта, който може да очакваме, ако цената продължи надолу. Едно друго нещо, което съм пускал, това вече си го цъкна за този импулс. И тук има още един, ако продължи надолу, който е с Trend Base Fibото, да направи нещо такова. Има и почти перфектно се съвпада тук с вземането на тази ликвидност под дъното от 5 август 24. Друго, което може пак по тази секунда да пуснем на дневна графика, само че което малко по-локално може да го погледнем пак за тези нива. Което го гледах преди малко. Тук, ако апдейтнем профила, предполагам, че няма да има кой знае каква промяна, защото няма и кой знае какъв обем. Тук изминалите дни, пък и седмици. Другото, което може да измерим пак с Trend Base Fibото, е нещо такова и тук зависи къде ще спре цената. Ако цъкне тук само да направи съвсем мъничко SFP, значи едно към едно се пада тук в средата долу-горе на тази долната зона. Ако пък направи малко отгоре комбълче, може да се качи по-нагоре. Това квадратче започва точно от това дъно, така че доста добре се съвпадат. Идеята тук е, че в момента, ако това не е първоначалният импулс на този рейндж, мъничкия, тук взе ликвидността, която е отдолу. Тук ако направи нещо подобно от горната страна, това цялото може да се разгледа като някаква флат корекция, ABC с вземане на ликвидност отгоре отдолу и след това да продължи за следващия. Не така. Нещо е такова. И да гледаме тук като евентуална зона сапорт. Разбира се, не е задължително да слиза чак до там. Тук също има в горната зона, която е бялата, също има доста добри съвпадения на нива. Гледали сме ги преди това. Тук е Value Area High на този няколко годишния вече рейндж, плюс Value Area Low пък на този двугодишния, който е в горната част профила. И този Anchored VWAP, който идва че беше от началото на Bull Market, тук от 15 000. Така че тук е много силна зона, така да се каже. Пък и на този по-голям таймфрейм спокойно може да направи някоя игличка, както виждаме тук, че са
Другите са малко по-малки, но тези двете са доста добри. Ето тя е долу-горе същата. Тук ако стигне до 54 000, може да направи една хубава игличка да събере каквото има тук отдолу и да се върне, да се задържи тук всъщност над 54 000 и да се получи в зависимост от таймфрейма или SFP и да тръгне нагоре или да прекара някакъв период от време тук, да направи като failed auction да стане, но в крайна сметка да успее да си задържи 54 и вече да гледаме нагоре, като това цялото нещо би се превърнало, то не превърнало, по-скоро би продължило движението в ето този рейндж. И може да си гледаме, както тук имахме прием под Value Area High, ротация до POC-то, слизане до Value Area Low и след това да гледаме за много дълго стана това ден, но да гледаме за ротация като минимум, нали, Value Area High, което в момента е около 92 000. На по-малък таймфрейм на 4 часа ще го пусна обаче. Това е, нали, рейнджа, който го гледаме с резистанс в горната част. Този път при 2 седмици няма още. Не успя да цъкне тази горната кутийка. Малко имаше фронтран. Тя се остава горе като най-сериозна зона на резистанс. Даже тук още по-добре слиза този Anchor VWAP като помощ, да го кажем, над тези и вече и това имаме три по-ниски върха, така че тук има в тази кутийка има събрана хубава ликвидност, която може да си я цъкне да я прибере, както преди малко го начертах на по-големия таймфрейм. Тук в последните няколко дни след този отказ тук горе имахме, нали, корекция вече с такъв потвърден тренд надолу и тук примерно в тази област е така интересно място, което може да гледаме като резистанс. Това бялото е, не съм го написал, понеже ще го изтрия, но това е High Volume Node, тук най-дебелата част, която е около POC-то. Съвпада долу-горе с тази линия, която, нали, подсказва тук къде са отказите при този тренд надолу. И тук не успя да задържи цената над Point of Control. След това го изпусна. Опита се да изкочи пак нагоре, но отново по-нисък връх имахме, така че не показва сила. В същото време тук започна да събира и тази диагоналната ликвидност. То има още няколко нива, които останаха. Тук също има, което е като граница между двата рейнджа.
точно двата Range Idea, но този тук долу, който е под Value Area Low и това, което се заформи тук като тренд нагоре, но вече цената тръгна и нищо чудно да ги събере тези и дори да цъкне тук, което има подкрепа от Value Area Low и след малко ще погледнем и ликвидации, има там доста. За съжаление няма хоризонтални нива тук, точно на Value Area Low, но пък има ликвидности, тук може да бръкне да си ги събере. Общо взето това е, сега цената си падна под POC-то и тук този High Volume Low, така че това може да си окаже ролята на Resistance и да продължим по-надолу. Ще видим през едната седмица какво ще се получи. Това дели тук го цъкна. Това дели го цъкна тук. Имахме някаква реакция. %, но тренда за момента си остава надолу последните няколко дни. На Ethereum към BTC няма някакво развитие тук при него. Остават си нещата същите, като това тук Weekly Open може да остане като седмично ниво. Ето го на седмична графика. Тук имаме отваряне на седмицата. Сега най-вероятно ще затвори отдолу, така че можем да го като някакъв много локален резистанс можем да го гледаме, в смисъл за нещо такова. Но по-голямата зона на резистанс е тази горе, която все още не успя да я стигне. Тя си остава там. Към долар също си обикаля тук в един рейндж, който все още успява да задържи тук тази supply demand зона. Имаме обаче локално вече изпускане тук на тези дана и нищо чудно и да я изпусне. Следващото място, което може да гледаме като сапорт, то долу-горе пак е на същото място, евентуално тук това дъно и Anchored V-лапа, който е от тук пуснат. Тоест нещо е такова. Но като цяло тук си имаме един рейндж над Value Area High, който е добре да го задържи, защото в противен случай, ако бръкне надолу, може да тръгне за ротация до към 1500, тук около POC-то. Или вътре по-междинно някакъв такъв хептен мъничък рейндж, ако направим. И тук тази по-дебелата част от профила нещо такова. Защото не е задължително, ако влезе в value area-та, не е задължително, че трябва да слезе до долната половина. Може да имаме само
някаква частична ротация и това е едно от местата. Тук имаме някакъв малък рейндж, след това този горе, който е нали, като част от тренда, но става просто, че тук остава една небалансирана зона, която много често играе ролята на support. Или ако има прием на цената под нея, слиза да провери ето тук. Нещо такова. BTC доминацията обикаля си пак ето около 59%. Добре. USDT плюс USDC доминацията за сега още успява тук да задържи в тази supply demand зона. Тренда си е нагоре, така че ако тук успее да задържи, може да продължи нагоре, което ще съвпадне с спад в BTC като цяло и другите цени. Ако изпусне надолу и тръгне, ще чакаме криптото да ходи нагоре, само че зависимост от таймфрейма, но все пак структурата в момента е нещо такова, така че за щупване на структурата трябва да чака и тук отдолу да слезе и да направи нещо, което за сега е далеко. Всъщност за BTC можеше да погледнем също стеничките. Това в лявата част е Perpetuals. Пазарите виждаме, че в момента няма нещо, кой знае какво. Тук имаше разни лимит поръчки, които вече ги затвориха и за момента няма нищо интересно. Дясната половина с подпазарите. Тук имаше доста голяма, около 1300 BTC-та на 64 000, което може по някакъв начин да се окаже зона на резистанс, тъй като който е пазарувал тук, ако се е изплашил и иска да излезе на нула, може да се опита всичките купените BTC-та да ги разтоварим. Се пада точно пилосито. Така че още една подсказка, защото тук може да си бъде резин. Другото са ликвидациите, които нали, там винаги зависи на какъв таймфрейм се гледа, но това е на малко по-голям, на 4 часа. Виждаме в горната част над връхчетата на рейнджа 67,5. Точно тук, около средата на тази резистанс зоната и където приближава Anchored VWAP. А от долната страна имаме по-скоро двечки. Едното е 61,5, където е последното от тези дана, което преди малко го очертахме като нали, някакъв по-малък рейндж, точно да събере тук тези дана. И другото е на 60, точно под 60 на 1000, което се пада под value area low. 800 ли беше? Тоест нещо такова.
Добре. От към CVD и Open Interest няма нещо интересно, общо взето са си по-скоро в нещо като range. Тук имаше повечко отворен интерес и общо взето, ако зумнем, виждаме, че той си е в линия, евентуално тук нагоре малко има последните няколко дена, но пък CVD-то е долу-горе и то на линия, т.е. нямаме само в едната посока отворени позиции, така че общо взето не ни помага с нищо. Може да разгледаме и космос койните, които на дневна графика ще ги разгледам. Това е атома, който за момента си продължава тренда надолу. При Акаш очаквахме тук тази зона, евентуално във връзка с седмичното ниво и ликвидността. Виждаме, че точно си го цъкна това ниво. Имаше някаква реакция 20 на 19%, но секунда да го апдейтнем профила. Общо взето тук малко преди пилсито, поне за момента се вижда, че има лек отказ. Това е също и резистанс. И тук съвсем локално пак support резистанс евентуално, така че профила тук може да се припъне и да продължи надолу. Това тук 50 цента остава важно ниво за преодоляване. Ако се качи нагоре, може да гледаме в тази резистанс кутийката. Ако обаче не успее да се качи, най-вероятно ще посети 31 цента тук месечното. DYDX. Тук имаме това, което преди малко споменах като един рейндж горе. Тук има неефективна зона, която много рязко и бързо е минала цената. И след това по-горе нещо като нов рейндж. Виждаме обаче, че един път бръкна тук. Имаше хубава реакция, само че не стигна до никъде цената, т.е. не успя да излезе и да си търси нов рейндж нагоре и сега тук доста неуверено се движи и вече изпусна го това тук, почна да пълни тази неефективната зона, така че сигурно пак ще посети тук този high volume нод, който е за цялата графика. Да, не цялата, от октомври 25. Вероятно ще посети пилсито. Injective. Тук се спъна около Point of Control. Имаме и едно седмично, което не е цъкнато още. Тук е
Имаме и High Volume Node, който е в същата зона, така че това е мястото, където може да го гледаме като резистанс зона и важна за преодоляване, защото ако не успее, най-вероятно ще слезе тук надолу да си търси сапорт. Ако пък мине, вече ще гледам нагоре, тук остана едно месечно. При Ноус станаха някакви странни, меко казано, пъмпове. За 0 бройки направи 250-60 или колко процента беше цялото движение. Много прилича на Руне ли беше? Не беше. На 8. Да, направи тук някаква свръх мега помпа. Тук беше към 300%. И след това бавно, в течение на месец-два, се слезе пак до същото място. Тоест, нали не е казвам, че стане същото, но на него ми напомня просто. Така или иначе, тук е много трудно за трейдване с тези огромните спайкове. Като казахме 8, няма добро развитие на нещата при него. Тук дебелата част на профила мина през нея, направи, посети си тук това дъно, което вече това мога да го махна. Почти никаква реакция, виждаме, че някакъв микрорейндж тук си заформи около това дъно. За да гледаме нагоре, аз лично бих искал да видя да преодолее това тук, което е дебелата част на профила. Тоест и Value Area и POC-то, защото до тогава това цялото може да бъде зона на резистанс. При Ружира това червеното показва пазарната структура за последните няколко месеца. Като за момента, нали, още нямаме ново дъно. Тук е хубаво, че опитва да задържи около дъното на този жълтия канал. Въпросът е да успее да ги задържи тези нива. Тук ще имаме и най-вероятно ще имаме и седмично ниво, ако успее да задържи цената, така че като потенциална зона на сапорт тук може да гледаме и да очакваме след това дъно. Ето вече там го посети, ама нали, това е по-булиш идеята, другата е много по-ниски дъна. Руне тук успява да си задържи тези нива горе около Value Area High, което на мен ми изглежда по-скоро положително, тъй като нали, тук имахме доста брутално движение и нагоре и надолу. След което слезе в профила, направи си
реклейм, ротация догоре и след този отказ тук опитва да се задържи, което може да го разгледаме като консолидация под резистанс и в крайна сметка да успее да изкочи отгоре. То от доста време гледаме тази резистанс зона, но докато не я прескочи, тя си остава като такава. И това цялото тук е без никаква структура. По същия начин, както мина надолу, може да се качи много бързо да направи ново движение нагоре. Имаме тук едно месечно, но то няма подкрепа от нищо, така че най-вероятно няма да е сериозен резистанс. Може да гледаме тук около двете седмични и тук пилсито, значи дори е така по-голямо да направим тази зона. CI също не изглежда добре, тъй като продължава надолу. Тук след като се опита да влезе обратно в профила, направя тук едно локално SFP, изпусна пилсито, изпусна Value Area Low, цъкна го 2-3-5 пъти като резистанс, слезе надолу, тук е едно дъно, което е последното такова и за момента тече си надолу, няма някаква реакция. Като първи резистанс тази кутийка си остава тук около седмичното и този профил няма промяна. При тия тя се кандилка тук като много горе. Последно време си спази тук доста добре резистанс няколко пъти около Value Area High. Тук сега се опитва да намери някакъв сапорт. Това weekly е цъкнато в тази кутийка. Да видим дали ще успее да задържи. Тук профила е доста балансиран. Нямаме около пилсито нещо като голям обем, който да го спира. Така че ако успея да задържи, може пак да гледаме за ротация горе в профила. Това е за днес. Бай!